Този Мерцедес струва 800 лева и днес го направихме такси в най-лудият курорт в България, а именно Слънчака. Ще го боядисаме, ще вземем клиенти. Викам, тук трябва да ви какво става. Ще се развали. И да, полицията почти ни спря. Тук сега знаеш, че ако им кажа тук, че пачкаш без касов апарат, без ДДС, те на просто не скачали. Ще оцелеем ли? Нека разберем. Но първо трябва да измием колата и да я приведем в вид за такси на Слънчака. Майко, сега да ни тръгне да пада раздата, брат. Май пръснах вътре. Той единия джам задния е леко отворен, аз пръснах вътре. Сега с четката ще измим, ще стане топалка. Брат, тя раждата падна, брат, докато мин колата. Ти отпуси. Аз сектир, той влана мокър, брат. Между другото, в миналото видео ни показах каква екстра има Мерцедеса. Единствената му екстра, която работи. Какво да е къде? Мерцедес. Майко, аз не трябваше да е мил, брат, тя те изглежда 3 пъти по-зле. А, да, вярно, че имаме спрей. Сега скажа, че този спога да пръска този кола. И сега тази гъба, както е бяла, ще стане черна. Ма ние трябва да глоснем този Мерцедес, както си трябва да, знаеш. Та бома, тук ще трябва да се глоснем, брат. Все пак ще качваме клиенти. Осежаваме го този Мерцедес. И аз няма една комязата, от ти мяза не бахте да рака. Кой ще се качи в ти нещо е, брат? Малко да я пръснем. Да замажем положението малко, бъде това кола. Охо, тя стана нова, брат. Брат, тук камък има. Той камък ли е вътре, бе? Какво е това? Защо е меко, бе? Няма да го имам оператора, какво ще направи. Брат, ние сериозно ли пребоядисваме Мерцедеса, брат? Честно. Майко, брат, той ще стане като нов, бе, брат. Официално е прасно боядиса Мерцедеса. Да, от другата страна. Майко, той стана копалка, бе, брат. Охо. Где е какво става, брат? Братле, важното е отдалече и вечерта да не се личи. Вечерта ще е като черната перла на Джак Спарал. Брат, ние боядисахме Мерцедеса, бе, брат. Бахтито ще стане най-доброто такси някога правено в България. Така, сега да покажем на зрителите как сме се оборудвали за такси. Абе, не ги покажа багажника. Значи, оборудването ни за Слънчака за такси. Така, такси табела. А на нас ни трябва още една табела, брат. Ето, гледайте тук. Колко табели са ти, бе? 4 табели имаме. Топ сме. Надяваме се да не нагубят и да не ни се дадат някакви проблеми, но да справим кефа. Ако изобщо стигнем. Имаме касичка. Ние сме безплатно такси, ама ако някой му се дава някой лев, няма да откажем. Трябва да се яде нещо. Трябва да се яде. Те, че купете си от Air-Zap, лепенки за нос. Доста хубаво видео се очертава. Измихме я, боядисахме я, приготвена е за такси, табелите са отзади. И сега тръгваме от Варна. Така, вече тръгваме от Варна. Приготвили сме таксито за Слънчака. И сега ще видим дали ще напребият таксиметровите шофьори, защото сме на техен терен. Да, аз това се притеснявам най-много. Ако те нямат пистолет, значи е равна битката. Да, значи е равна битката. Имаме всичко. Ако тръгне нещо да си ровичка в джоба, ние се предаваме, брат. Брат, ни влизаме в колата и ти като стрелят от тип танк, бе, брат. От танка, ма прозорците не са танк. Гледай, има пукнатина на прозореца. То ти от лопатата. Ти да взема очите с лопата, да ти кажа на проба. С желязната лопата и зато изпусни го. Веско ни е резервен вариант. Чака да му се обадим, ако стане нещо. Майка! Какво ми за ти тъпи реклами, човек? Игралците паднаха и ти пак става. Ще оставим в бяла малко да починим. Да, ето в бяла. Добре сме, значи. Ние имаме още толкова към Слънчака, колко са. То с мерки, де са обратни пътя, не се усеща. И по-зле можеш да е трафика като цяло. Мен ме интересува нашия да е. Никак. Да, ние не се знае кога ще се приберем, да, верно. Нас не интересува нататък. 5-6 часа, брат. Ако имаме добра съдба, веднага се наредят някакви момичета, ще ги качим. Да, ако имаме добра съдба, ако нямаме добра съдба, както сте разбрали по всичките видеа до момента. По принцип, при най-лошия случай се приберем най-рано. Най-лошия случай Веско ще прибере. Според мен е по-лош случай да ни щипят капачките. То с Мерцедес колко върви, брат. Той едва дига 100. Майко, тук стана пошилка, брат. Трябва да не стане проблема пак. Майко, брат, кой стана тук? То на камерата не се вижда между другото. Не стана проблема. Айде. Пак стана, брат. Таман да не кажа нещо. Стигнахме в бяла, сега ще вземем малко да починим, защото тарака трябва малко да охладим страстите, защото проблема още не се е оправил. Да дигнем капака малко да се охлади работата. Проблем стана, но няма проблеми. Проблем стана, но няма проблеми. Да, аз не знам какво казах. Между другото имаме първия клиент, който е от бяла. Съвсем случайно, дори не сме го нагласили. Ще го качим след малко, само да изтине малко колата. Само да изтине и го качваме. Да, как е вижда? Не, брат, той изглежда брутално, бе, човек. Кой ми вика, ти скетч било? Ти нормален ли си, брат? Скетч е, бе. Брат, ти луд ти си. Ти изглежда брутално. Звъни на клиента да го чуем на къде. Охо!
Кажи, бе. Къде си, бе? Вътре, бе. Знам. Ама да изгам ли? Да, излез. До 5 минути сме на адреса. Айде. Сега отиваме към адреса на нашия човек в Бяла. Между другото, съвсем случайно наистина се случиха работите. Таман да изкараме някой лев за слънчака. Така, Меркен Деса си почина. Затягаме коланите. Няма го отваряш. О! Какво стана? Радиото ли пусне? Да! О! О, брат! Двойна тарифа! Ти трябва да се чуе. Тръгнете на Югиостик. Сега с посоките ли трябва да познавам, брат? Виждаш се между. Аз не виждам, да. Да, леко са спри. Табелата отгоре гледа ми с тикс как сме я залепили да ни фръкне. Майко, те хората как нагледат, ти почни да снимаш. Пак ми падна ключове, брат! То зад нас, брат. Видяли хората, бе, брат! Видяли, че гледа живота, майко! И продължава да гледа! Какъв с мизерния такси. Какво мизерно е, брат, защото и такси е по-хубаво 98% от всичките таксита. Какъв е шанса, като нас спре полиция да наушият много тежко? Не за какво. Всъщност полиция могат ли да го направят? Да, Могат. да, джиите могат, брат. Влизаш, бе. Брат, не го знам, викам нещо, но кинето ви отляво, брат. Ама, кажи му да излиза. Мариди, къде му е Реното, аз нали? Ето го е. Вика, чакай, ма там той човека с туингото. Той нали се качва в колата ми, брат. Брат, тя неговата кола дали ще издържи, тя нашата ще издържа, ма. Той ли е таксито, аз ли съм таксито, брат? Той вика, ще качи ли Мерцедеса, бера, Аз тягах, викам да стана да му отворя вратата, ама не мога да оставя Не може колата. да станем, брат. Чакай, извиняй. Чакай, стой. Продукцията е малко... Съм Милан, приятел. Че ме решиш на парфюм. За путките. Виж как Я кажи, как изглежда колата отстрани? Между другото, много е добре. Нали? Да, много газарска така. Брат, по Мерцедес, кой сте? Чакай, ти кажи на какъв адрес трябва да караме, момче. Мене? Да. Не те знам, брат. При путките. Дай на плаж. А ти къде беше? За кодата с... С колата, бе? Да, къде? При путките. Тя малко чутка ще стане паприка, ако някой излезе. Че изгасиш, бе? Няма. То ти си от колата? Не са шашка. Тук сме професионал драйвер, брат. Искаш да ти покажа един трик. По принцип, нали знаеш, че ключа в колата, като е в колата, да работи колата. Да. То си не е, брат. Виж колата е без ключ. Брат, да не се заключи сега волана да направиш някаква беда. Няма, тя колата двигател работи. Лош, я? Какво правиш, бе, човек? Кой я, брат, ти търпа? Бах ти клиентите. Добро, бе. Виж, тук мога да настъпиш вече. Да, бе, ти знаеш, че те с кола няма спирачка. Дали? Чакай, бе! Кой е? Ти няма да качиш бъера, ти знаеш какъв е? Сигурен ли си? Да. Виж. Сега ще виж какъв бъер, гледай какво става. Шей, нема по-ше, лут! С твингото с 20 го качвам. Диагонално седи в колата, брат. Майко! Давай, слизай. Кой къде слизай, Миха, бе? Между другото, с колан трябва да се сложи, само да ти кажа. Верно. По принцип не работи плана. Брат, мен ме е страх и ще ме възиш. Що е от коста? Да сменим на твингото, брат. Да, кола не знам как я караш, ама пълен дарак. Не си първият човек, дет ми го каза тук. Майко! Лут! Настъпи, бе! Аре, бе! Ко да настъпа, брат? Той е Мерцедес, момчета. Майко, тук има полиция, брат. Вие сте стабили. Аз ли съм склона? Ама той не бачка, бе, брат. Нищо, че го държиш. Не бачка. Да се чупим, да. Да, наистина се чупям. Аз тук си държа плана. Как да се скрия, брат? Тя скла, тя ни върви, иначе знаеш, че въобще им избягам. Колко не е ти, бе? 95, ама 90 съм умрели. Чакай, има подарък за тебе, между другото. Верно? Да, ейте един ерзап, линк в описанието, код Запол за 10% намаление, подаряване на клиентите. Мерси, бе. Един ерзап. Чакай, получи ми напомни. Вас якът. Ето виждате ли? Даже моето такси на мен не ми дават пари, аз давам подаръци. Да. Така че абонирайте за канала с камбанка, пръскайте лайк бутона. Ще го пробвам. Ще го пробваш, ще кажеш. Чакай, че има един проблем колата, брат. Го правиш, бе? Има един проблем. Че ме самоубиш, бе. Да, бе, така е фабрична направена. Да, какво мислиш за текст? Да го рейтна. Да, давай, кажи си мнението, честно. 10, брат. 10 или 10? Да. 10, давай. Може да оставиш някой ли? Аз съм беден. Аз съм беден, бе, брат. 2 лева, как 2 лева, брат? 2 лева остана. Много са, брат. Църните пари от таксито! Айде! Ти за следващия клиент, не? Ерзапа. Зависи какъв е клиента, дали ми хареса. Извинете, такси искате ли? Такси? Ехо! Оставихме първият доволен клиент по живо поздраво и се запътихме към Слънчака. Караме към обзор с нашия проблем. Ключа пада, колата трябва да се изгаси. Направо не ми се кара. И докато пътувахме към Слънчев бряг, за малко да се сбием с хората на пътя, защото колата отново започна да влиза в авариен режим, понеже гаснеше по завоите и правихме голяма колона.
колата е изгасва, то ми свири, брат. Баваш ли сега? Това няма как да знае. И как да не знае, виждаме как ми изгасва колата. А Вера ми свири, то се един същ е зад мен от колко време. 5 пъти изгасна при него колата и пак ми свири. Защо не те изпревари тогава? Ярде. Дали много бързо? Аре, изпревари, Абе, глупак. да ви тук кажеш, да. Къде съм чака там? Да. Але, Хубаво е. много яко виждам. Али сме, не се върви. Какви работи ми говориш, бе? 3 километра сме в Сочи, бе. Аре, колега. Майка. Хем карат, Тук е тъй. Тук колко фирми текст има. Сега ще разберем как да изчешат. Много тежко. О, брат ми, колегата! О, ето едно ето един жълт мерцедес. Тук знаеш колко хора има, може да знае. Да, тук и няма таксита, няма кой да нас спре. О, здравейте, момчета. Стигнахме на Слънчака успешно, след много мъки и изгасване на колата. Вече сме на Слънчев бряг, сложихме табелите такси, макси тук. Колата вече е такси и задействане се да търсим хора да ги возим безплатно. Нека видим техните реакции, да видим дали ще набият другите таксиджи, дали полицията ще ни пусне буркание и дали ще се приберем до края на видеото. След като починахме за кратко време, се захванахме за работа, а именно да изкараме някой лев. И след кратко обикаляне намерихме вторият си клиент. О, карам, Караме, да. Карам безплатно, честно. Безплатно, да. Без пари? Не се бъзикам, честно. Чакай, няма. Чакай малко, гей, Няма, брат. Снимаме видео. Охо, на къде караме, само кажи. Къде към Хидан? Където и Хидан? Надолу ли? Знаеш ли го? Без цени ще има проект си. Да. Карай тук направо по главната, ще ти кажа. Казвай сега, каква е схемата? Схемата е возим хора безплатно, те с буркани там, нали? За теб са. Тук сега знаеш, че ако им кажа тук, че пачкаш без касов апарат, без ДДС, те на просто наскачали. Теле, майко, погледнаха на брат. Клипчета правите смешки. Да, виж гаврата, брат, такси, да. Най-доброто такси. Сме ти гледам Мерцедес, черен, горе пише такси. Викам, тук трябва да ми пусна. Между другото, не знам дали знаеш, ама по принцип ключа трябва да стои в колата, докато се кара. По принцип. Добре трико има така. Спокойно, тя е кога, мога без него. Колко часа само кажи, брат, защото не знам доколко ще сме тук. Какво такси си, не знаеш доколко работиш, трябва да свърши работно време. Виж сега, трябва да се запътим към Варна по принцип, пак Мерцедеса не се знае дали ще стигне. А вие за днеска сте дошли само? Да, за днеска. Това да не е крадено нещо, аз Не бе, брат. тук случих, брах всичко на схема. Баш не мога да ти вкарат документите, прехвърляне нотариус всичко. Колко Не, човек си качил днеска? С втория. Буквално ние тръгнахме и сега излязохме, брат. Защото ние си починал колата малко да се почини. Да си почини Да се почини колата, брат. И ти чак до там ще ходиш, ще да ходиш пешачката, бе. Да, ще си взема такси. Вече имаш такси. Караме. Тук му отбивай някъде. Там или отдясно е там при твоите колеги. Не, бягай напред. Момчета ще ви вземем бизнеса. Ай, се двете да ги качим на така не. Първо даеш. Ще безплатно такси, ако се търсите анкета за коректни поздрав. Екстра. Айде, живи здрави. Ай, благодаря много, чао. Сигурно е много доволен, бе. Да, ще е много доволен, брат. Че бас яката сега. След като грабнахме първият си клиент, още на входа на Слънчака, самочувствието ни скочи като шофьор на S-класа в селски рейс. Но оказва се, че да караш безплатно такси в курорт пълен с таксита не е точно хитър бизнес модел. Започва великото обикаляне, ние, Мерцедесът, малко пот и много... Безплатно такси, брат! Безплатно такси! Безплатно е! Фри такси! Не да крещиш фри такси до такси на молец, брат. Наистина, ти тук ми крещиш за тъпата трева, не искаш тук да слезем да се бием с 4 таксиметрове. Кой ще ма бига? Ако спре полиция, какво правим? Какво правим? Кажем, че е социален експеримент, някакви глупости, ако не кажат, че не може, защото ние не вземем пари, реално те, че не са случва нищо. Да, между другото, да, защото те реално нищо не могат да ни направят. Момчета и момичета, вече час и половина сигурно още търсим хора, но няма никой не се навива. То нормално, и аз да съм аз. Не, аз бих се навил, защото знам за какво стана въпрос. Никой няма се навива. Те гледат, добре бе, човек, влиза в колата, бе, човек, какво ще направя, бе, брат? Ще убия ли? Буквално изглежда добре от колата отстрани. Си глупости, брат. Успешно, неуспешно направихме нещата от Слънчака. Нямаше много хора, хората нагледаха много странно, че викат са какво се случва. И сега заминаваме от Слънчака, защото вече става много късно. Аз съм целия платен, операторът е целия платен. Гледа как някой гръмнат, отиваме да зареждаме. Зареждаме и заминаваме от Слънчака и отиваме във Варна да сме таксита. Нощен труд.
Тръгваме от Слънчака. Сега ще заредим, може да пустим на бензиностанция. Вече на бензиностанцията на Изанин от Несебар или от там от Слънчев бряг. Пак пръснахме тук контакт спрей и наляк още хидравлика, защото изтече цялата и пак няма хидравлика колата. Тръгваме към Варна с проблем отново. Е голям филм, често да я кажа. Прибирането пак ще е много зле, но пожелайте ни късме долу в коментарите, защото там ще отидем да станем такси. По пътя към Варна засякохме последният си клиент. Да, слушам. Интернационал може ли да ме закараш? За без пари. За без пари ще закарам. Добре. Господине, да питам още един въпрос. Давайте ли да се пуши в автомобила? Защото доста от таксиджиите не дават и за това. Ако толкова много ти се пуши, ще пушиш, ама принцип... Ай, ще се въздържа. Да, ще се въздържа. Имам и последно въпрос. Как се чувствате? Не изпорели сте? Ами много съм зле в момента, но... Ами ми е много хубаво, брат. Какво лъжа? Ай, карай! Карай! Нямаме хидравлика, но... Няма проблем, бе. Мале, почва да ме более, момче, като чуя такъв болен Мерцедес. То не е заради нас болен. То не е заради нас, брат. Аз знам. Искаш да видиш едно нещо, брат. По принцип, нали знаеш, че ключа трябва да е в това. По принцип. По принцип, де факто не е проблем. Култовата реплика, не да я кажеш. Това биш кутата, не бе. Свалиха я тази държава. Ей, съсипаха я тая държава, ей! Не, иначе количката си е много добре, смисъл, тук може, имаш си някакъв чипс, тук махалонов чипс, тук малко се е напукало, ама нищо не е проблем. Те да взима го чисти супата, да ти кажа на проблем. Придава един такъв Античен вид. античен бунтарски вид. Нещо между барока и ACDC. Нещо е такова. Хотел Интернационал вчера бях, не препоръчвам. С две ръце против. Единственото хубаво на този хотел, знаете ли кое е? Паркинга. Не, табелата. Излязохте от Хотел Интернационал. Ето единственото хубаво. Ти като тиш на почивка, кое е първото нещо, което гледаш? Братле, асансьора ли гледаш? Милан, братле, той гледа по принцип. Аз съм сега. Аз отивам да намеря две неща. Къде е бара и къде е басейна. На басейна има ли бар? И в басейна вътре има ли бар? Да. Тези неща ме вълнуват отиване на почивка. Аз друго ще кажа. Имам един познат момчето, е обиколил целия свят. Вика, само едно нещо не мога да си обясня. В цял свят какви ли не чудеса, какви ли не красоти, какви ли не хубави работи. И хората любезни и навсякъде. Само в България го има това нещо, като излезеш да пиеш кафе с някой да седнете да пиеш по една бира. Минимум. Виж как се мята китките като каналец. Това е като седа, като лези си в такси, локално, брат. Значи, преди една или две седмици излизам аз от хотела и отивам да сгъна едни пици от среща. Та ми направи впечатление, излизат от паркинга на хотела, няма мигач, няма дявол. Отиват се като си пътя постоянно. Взели цялата улица, разни твои колеги, само че къде са платеняците, не тия истинските тарикачи като тебе, къде го правиш от любов към професията. Твоите колеги платеняците, не ми се коментира, взели цялото платно. Те го правят за пари само, Да. Чай, че ключа папа. Да, между другото. Майко. И то било хубаво да се чувстваш като някой вид, да те возят, да такова, хубав и Мерцедес, така. Малко... Да. Господа, как е обслужването от Мерцедеса? Много съм доволен. Единственото, което му липсва, знаеш ли кое е? Кое? Едно мини хладилниче, мини бадж. Ти кома направи, брат, то ти да не... Между другото, аз си го мислех, ама нашия господин оператор. Чакай сега да пуснем малко бъкшиш на моя брат, бе. Охо! Днеска събрахме сега да... Да, едно джуниорче има ли вътре? Едно джуниорче мисля, че има, ама... Драги зрители, препоръчвам ви като колега за безплатни превозвания. Много добър. Много добър. Даже си имаш човек, който отваря вратите. Да, имам човек, дето отваря вратите. Чести почитания. Качвайте се при него, преди да е направил платено таксито, защото ако го направи платено, много ти благодаря за превоза, момче. Радвам се, че се видяхме. Ще се обадя после пак. Да те прибера, нали? Да ме прибереш. В какво състояние ще ме прибереш, не мога да ти кажа. Всякакви състояния аз би контролирал. Добре, айде лека. Благодарим. И ако искате да тунинговаме най-ефтиния Мерцедес с части от Тему, абонирай се и цъкни видеото ето тук.